Кълна се в Хюнес, в централното ядро и в Кюнес, които се въртят около него като електрони. Кълна се в Слънцето и в планетите, които го обикалят. Кълна се в галактиките и в другите. Тоест, законът, на който се подчинява Суннетуллах във Вселената, е централна сила на привличане. Електроните са подчинени на централна сила на привличане, галактиките, планетите около тях. Същият закон. Всичко е в движение. Ето питаме, от какво е създадено всичко? Кой ще каже? Всичко е съставено от атоми. Кой е най-малкият атом? Водородният атом. Всички елементи всъщност са изотопи на водородния атом. Това проистича от различния им брой на комбинации. И както виждате в момента на екрана, в Сура Исра 44, седемте небеса и всичко между тях възхваляват Аллах. Какво е теспих? Какво е зикър? Зикър е повтарянето на името на Аллах от джинове и хора, които притежават свободна воля. Какво е теспих? Това е повтарянето на името на Аллах от същества без свободна воля. Всички същества, освен хората и джиновете, имат ли воля? Не. Ангелите нямат свободна воля. Камъкът няма воля. Растението, планината няма воля. С какво всъщност всички те правят зикър на Аллах? С всеобща воля. Те са в равновесие чрез всеобща воля. Но Аллах ни е дал на нас, хората и джиновете, свободна воля и като помним Аллах чрез тази свободна воля, ние ставаме Негови слуги. Вема халактул джинневел инсе иляли ябудун. Ние създадохме хората и джиновете не за друга цел, а за да ни бъдат раби. Кажете Аллах, хайде, но Всевишният Аллах казва в Зухруф 36, ако не споменаваме името на Рахман, на кого ставаме слуги тогава? Ставаме слуги на дявола. Тоест, ако споменаваме Аллах, сме слуги на Аллах, ако не споменаваме на кого ставаме слуги, ставаме слуги на дявола. Всичко, освен човека, Аллах е създал заради човека. И всичко е под контрола на волята кули, всеобща. Освен това, има ни и нас хората, които притежаваме свободна воля. И Всевишният Аллах иска от нас и от джиновете да бъдем какви? Да бъдем Негови слуги. Тоест, иска да го споменаваме постоянно. Например, в една лаборатория един мюсюлмански приятел казва: ние, мюсюлманите, вярваме, че всичко прави зикър на Аллах. Човекът, чужденец, учуден на това, започва да изследва Корана. Накрая, в Бакара 26, Аллах не се свени да даде за пример дори един комар и той решава в лабораторията. Ако този мюсюлманин казва истината, ако книгата на мюсюлманите казва истината, тогава и комарът трябва да прави какво? Трябва да повтаря името на Аллах. И в направените експерименти, ако сега можем да усилим звука, какво ще видим? Какво виждаме да казва комарът във високочестотния запис? Да, Аллах. И така, за какво всъщност ни напомня всичко? Напомня ни за Аллах, напомня ни за зикър.